Здравейте, хора! Аз съм Снайпер Стивто и днес ще ви кажа как се изкарват пари от интернет. И така, надявам се да разберете. И значи първо трябва да се отваряте устата като риба на сухо и да ретардвате. Това е първата стъпка. Втората стъпка е с ваше лично видео. Ако се направите ваше лично видео, трябва да го направите, за да може да стане идеално. И като сте готови, направете, като сте готови на свое музикално клипче. И дори да се надеят спокойно, пак става. Пак е добре. Дори да не може да пеете спокойно, всичко се преправя. И така се изкарват пари от интернет за 2016. И това беше, хора, от мен. Ако ви е харесало видеото, дигнете палец нагоре. Ако съм ви харесал аз, абонирайте се. Довиждане, хора.